две, едно. Уини! О, здравей, Ноа! Не знаех, че си в лагера. Къде ми е леглото? Какво легло? Това, на което аз и тромбоните ми спим. Явно, човек става много силен, когато си търси одеянцето. Стига, Уини! Аз съм отговорник и искам да престанеш. Не ме наранявай. Прав си. Съжалявам. Просто полудявам без моят гушко. Не знам как ще заспя в палатката без него. Чакай, значи това няма нищо общо с репутацията ти? А че не можеш да заспиш без него? Той е твоят тромбон! Еха, да, прав си. Ами, никога не съм заспивала без него и това много ме плаши. Как знаеш, че не можеш да спиш без него? Опитвала ли си? Ами, не, но идеята за това ме плаши. Не виждам как ще заспя, ако го няма. Ще го тестваме. Аз ще ти помогна. Как така? Ще си направим къмпинг на поляната, за да бъда до теб. Но на безопасно разстояние, за да не ме удариш на сън. Става ли? Става. Впрочем, къде ми е леглото? Оу. На дъното на езерото. Изкара най-лошото от мен. Ура! Гробището на Дъсти и Туш. Здравейте! Не ставайте! Дай да извадете специалните бинокли. Излезте, духове! Ние сме ви приятели! Те са ви приятели, аз имам емоционални бариери. Да, духове! Всички тук сме готик деца, които са тъмни, мистериозни и не ни е страх от нищо! Духове, покажете се! Получи се, хванахме дух. Страхотна история за внуците. Може ли да бягаме? Бил, какво правиш? Плашиш ли ни, защото мен не ме е страх? Мъртва съм отвътре. Или си бил дух през цялото време? Леле, мислех, че те познавам. Съжалявам, кръка ме боли, защото си усуках глезена. Извинете ме, семейство Томсън. Защо си облечен така? О, и аз съм готик. Да съживим мъртвите. Бил, това е лудост, не си готик. Не, но искам да сме заедно в това лято и ще трябва да стана готик или няма да ме харесвате. Това не е вярно, харесвам те какъвто си. Няма нужда да се променяш. И защо ме гледаш, сякаш съм научил урок? О, сега разбрах. Ще се справиш, приятел. Ей, Клео, трябва да ти кажа нещо. Аз не съм готик. Какво? Но очната ти линия изглежда перманентна. Кажи ми, че това са кости. Не, мидички са. И ги купих от летището на Дайтън, Охайо. Там няма море. Сигурно ги внасят от някъде. Но в това няма логика. Просто съм шашната. Хубаво е да съм си аз. Защо си се приструвал на готик? Защото те харесвам. Но когато те видях в столовата, се притесних, че няма да харесаш истинският Джейк. Джейк, харесвах те, когато се запознахме в игрите. Не харесвам нищо. Голям проблем е на Коледа. Съжалявам, че излагах. Но в моя защита Бил е виновен. Оставяме да се учи от грешките си това лято. Да, още не са минали две седмици. Клео, искам да ми дадеш втори шанс. Може да излезем някой път и да играем видеоигри на място, където няма заровени трупове? Ще се радвам. Какво правиш? Усмихвам се. Съжалявам, не съм свикнала. Хей, сутрине! Спак без гушко. Знаеш ли какво значи това? Че мога да напиша на тромбоните да се приберат. Но също така, че мога да отида на къмпингуването. Супер! Ще пазя гушко, докато се върнеш. Знаеш ли, не ми трябва. Стига ми, че имам приятел като теб. О, благодаря, Уини. Вече няма да приемам ударите ти на сън лично.